У нас новоизбраният управител на БНБ Димитър Радев встъпи в длъжност на официална, но закрита за медиите церемония в Централната банка. Радев е отбелязал, че кризата от последната една година е овладяна и БНБ ще излезе от нея много по-силна. Иван Искров връчил на новия управител, сребърен звънец, с който се откриват и закриват в последните 12 години заседанията на управителния съвет на банката. На церемонията присъстваха управители на БНБ от последните 30 години.